Горещо и дъждовно се очаква да бъде времето през месец юни, прогнозират синоптиците от метеорологичната станция в село Ивайло. През повечето дни над страната ще се развива купесто дъждовна облачност и на много места ще има краткотрайни валежи и грамотевични бури. Около 30-40 литра дъжд се очаква да паднат в централните южни райони. В средата на месеца от северозапад ще проникне хладен въздух, температурите ще се понижат и доближат до обичайните за периода. През третото днеседневие на юни ще има по-продължителни периоди с слънчево време и високи температури. Юни месец е един от дъждовните месеци, също като май месец. До 20 юни ни очакват дни, съпроводени с валежи, на места с градушки, но също и с много високи температури, като те ще се движат около 30 градуса. Максималните, минималните около 15 градуса, но пък от 20 юни нататък ни очакват летни температури, може би до 36 градуса. А нормални ли са тези валежи, тези дъждове, които напоследък така са част от нашето ежедневие, до обяд слънце, след обяд валежи, на много места тук в района имаше и градушки? Нормални са, да. Ето за май месец, например, беше много валежен, почти всеки ден. Но такъв месец сме имали чак през 2017 година, доста време е минало от тогава. За юни месец също почти всяка година си ги имаме валежите. За изминалия месец май какво е количеството на валежите и нормални ли са те за сезона? Количеството на валежите е доста над нормата. На доста места валежите бяха като количество много по-високи. Такива са в Родопите, изменените валежи. Също много високи количества валежи изменихме и в Белово и Сестримо като район. Метеоролозите прогнозират идващото лято да бъде отново горещо и с високи температури. Може би ще има повече валежи тази година, това лято, отколкото предишните години, но пък температурите ще бъдат високи. От метеорологичната станция коментираха и изместването на сезоните през последните няколко години. Наблюдаваме го този факт от доста години, изместването на сезоните, и застудяването започва по-късно, също и ставането на по-топлото време. За нормално не знам, не мога да кажа, но пък времето ще покаже по-нататък с изследванията. Като че ли зима и лято? Да, зима и лято. Най-ниската температура, измерена през месец юни, е в Трън – минус 1 градус, а най-високата е 37,2 градуса. Според народната метеорология, каквото е времето през юни, такъв ще е декември. Ако на Петров ден, 29 юни, духа вятър, по Коледа ще вали сняг.